Коста хора, аз съм възко не скачам клип. Коста хора, аз съм възко не скачам клип, не го шарил. Тъй, че надявам се да ви хареса. Започваме. Знаете, че съм тръгнал кампан. Не знам защо. Там бях един път, даже два. На моя таблет. На 6.36 сестрин пък тирах. И имам всички клиенти, ако запомня трудно. И ме свалиха на други. И ме пием лекам. Да. Чакаме еликсира. Чакаме еликсира. Да се няма нищо на вас. Време. Чай. Чърст. Заласил. Това наоколо е пълно с такива фитнес зали. Той каква печалба има? Той има и волейболно, игрище, баскетболно. Най-отгоре има басейн. Ало? Вие пътуваме? Да, за мен. Какво става? Благо дойде ли? Хора, то направо не ме видя. Хора, нас не върве. И не можете. Искам. Принц. Тук ще пътне муски. Хора, муски. Какво е това? Какво да правиш? Тук има муски. И сега. 18 голд. Един канайт. Артери. Муски. Как казах, хора? Ма муски е слабо горе-долу. Така. Так. Сега. Не знам къде пуска. Да, година пасаш, там не гласа ми пуска. Една седмица съм за морето. Канайт и бомба. Вземай това е. 3. Минало те платят. Абе да ме платят. Искаме се пожем, бе, човек. Искаме да сядем 3 дена на плясъка за риба. Опъна данарките вътре, опъна кущето, му сложи матрачето вътре, се опъна... Кечине? Кечили с мен. Ще ме ядосва, аз ще го бия. Бой. Там по пясъка голо бой, ритници бой, накрая го върни вътре ми завира я и пула. Може го правиш там на вас слънце, бе. Кечили няма да ми вече с мен на риба. Много те е дълго. Вчера много надесно. И ми пинал шарана и те е дълго. Да, ма те свънаха риба. Той паща риба, бе. Я ли сега това пълк как се виждаш отзад карва? Да. Какво давай ти виждаш отзад? Хора, дойте. И контр. Сега виж имаш 60 тук, що? Лека се Нищо няма село, тук просто имаш... Тук винаги е имало и полицай на този завар, на планието за Микиот. Баща ти чул това Микиот си? Къде е надо, ти знаеш ли? Хора, навърнете игра. Кой сме? Брункърв. 20 от 70. Арт. Просто обикалиш цялата територия.
Той еликсир скоро ще се заради. Бум! Муски. Хора. Бихме. Епик. Моля, принц, моля. Така, хора. Пишем това с кап. Хора. Играем. И епик. И сега, какво ще епик карта, напишете в коментарите. Да, епик карта, да ще познаете. Дали ще е Уич, Скелета, Бейби или Принц. Отваряме. Отиват с хората се изнасят към големите градове, ставаме както Австралия. Напишете в коментарите. Австралия има 3 големи града и всичко друго е пусто. Защо? Скелетар ме, Какво да работим и кажи майне? Скелетар ме. Село Баня. Хора, последна игра. Изпишем този клип. Надявам се да ви хареса. Той да се върне на село. Иска да е на кино. То в Карлово няма кино. Той трябва да дойде в Пловдив. Ти представяш ли? Еми да, ама кино. Искате се кино, маля. Искате се да идеш примерно в един мол. Ти нямаш мол. Бум, бичес. Бум, бичес. Бум. Бичес. Скелетар. Трябвало го да държаха поделенията там. Въпреки всичко. Имаше семейство поделение. Злобно изчезва. Сега я накара. Може да би за казанлък, там има цинганори. Сега с тия цингалори, манара. Това е... Турчуляре, айде. Ама не е турчин, този човек е бизнесмен, бе, найда. Този човек идва да оговаря работи в България. Идва. За какво ще дойде да види... Ще дойде да види майна той... На Павел Баня може да върви. На Павел Баня. Ще ми идва в понеделник. Той ако ще идва не вижда роднини, че е сълта неделя. Не, за почивка на Павел Баня може. Почивка на Павел Баня, ако беше? Меде, сега се отбил. Няма бе, Карло ще кара, бе. Той е на България, да се включва сделки. Хората, още бъде се чуя за този клип. Надявам се да ви хареса. Ако ви е харесал, за моят канал, ударете по един лайк. Чао! Довиждане, хора. Беше ми приятно. Окей. И първа арена. Честито. На мен. Ето ми вече довиждаме всичко с този Чема Араус. Гоблини и бомбер. Не, че не могат, някой не иска да... Гордо. В началото съм да ще отворим. да слагаш Хора, касичка. така ще бъдем. Отваряме. Август месеца, 8 месеца, 8 по 30, 240 дни. 18 голд. За 500. Арчери и минпек. Добре? Така ли? Какво стана, бе? Да плаче, да се търкаля. Няма, моля ти се. Добре, не може да един месец. Бумер ме много седек. И оставате към. Хора, той ще прави всичко за този клип. Няма да се ви хареса. Ако е така, ударете по един лайк. И се минете отново за моят канал. О, принца ми е зеленал. Да го взема ли принца? Да изпусти гемове. Но те ми останаха. Тъче. Ще ги пестим. Но има и принц. Той да ги хора, че имам принц. Чао! Това ще бъде всичко за този клип. Довиждане и отново лайк и се абонирайте за моя канал.